студиото вече е един специален гост, Нино Бернардо. Той е лектор, джазмен, майстор по Wing Chun, китайското бойно изкуство на Брусли, личен треньор на представители от армията и полицията, наставник и учител на проблемни тинейджери и дори откривател на спорта soccerball. Бернардо е в София за лекция и двудневен уркшоп, посветени на най-доброто оръжие, което притежаваме, а именно умът. Сега ще се опитаме да измъкнем от него ценни съвети, с които бизнес публиката на Bloomberg TV България да бъде по-успешна, ефективна, мотивирана и щастлива. За разговора ще ни помага и преводач и негов сътрудник Мариана Златева. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Good morning to both of you. Good morning. Добро утро. Господин Бернардо, на 73 години сте, а изглеждате много свещ и бодър за този ранен час. Да кажем на зрителите, даже дойдохте 35 минути преди началото на разговора, което мисля, че е рекорд за сутрешния блок. Как поддържате? Каква е вашата тайна? Какво правите, за да поддържате ума си в добра форма? You don't have a zen answer. Имам зен отговор на този въпрос. Yes. Да. Как да отговоря под зен, освен да задам допълнителен въпрос, може би, с какво храните вашия ум всеки ден? I have to ask an additional question. How do you feed your brain every day? That's such a difficult question because това е много труден въпрос. My brain feeds itself. Мозък сам си се храни. Какви предпоставки му създавате за това? What conditions do you create for that? Да бъдете в добро настроение. To be in a good mood. I don't really know. I didn't do it on purpose. It's gonna, you know, when I die on my tombstone. Не знам, не го направих нарочно. Когато умра, на гроба ми ще пише. On the stone it says, not my fault. Не съм виновен аз. Преподавате изкуството на войната с методите на изкуството на смеха. Ще ни покажете ли как става това? You teach the art of fighting using the art of laughter. How do you, can you show us how you do that? Okay, I don't really teach the art of fighting. Всъщност аз не преподавам изкуството на войната. I teach the art of developing a very dangerous coward. Преподавам изкуството да развиеш един много опасен страхливец. And intelligent. И в същото време интелигентен. Да го развиете. To develop it. Това означава да си да пребори този човек страховете си ли? See, because the, to develop the coward, to overcome the fears. That's me. I'm developing. I share my experience with students. Говоря за себе си. Аз поделям своя опит с моите ученици. Because I'm a coward. Защото аз самия съм страхливец. And therefore I can only give you from the coward's viewpoint. Така че мога само да ви представя гледната точка на един страхливец. See, I don't like to give you the false impression that I'm a hero. Не искам да ви дам грешната представа, че съм герой. От какво ви е страх, господин Бернардо? What are you afraid of? Don't know. For example, не знам. Например, when my son tells me he's afraid, when he's small, когато моя син, като беше малък, ми каза, че го е страх, I say, what are you afraid of? Tell me, and then we both get afraid together. Попитах го от какво те е страх, за да можем да се страхуваме заедно. And if you have two people being afraid together, then you start to find that you start to develop it better. You start to understand it better. Because it all happens in the computer. Защото когато има двама души, които се страхуват, започваш да разбираш страха по-добре. И защото всичко се случва в нашия компютър. Позволете ми да добавя. This computer was perfect when it came out of the factory. Този компютър излиза в перфектно състояние от фабриката. The first people to introduce virus to this computer. Първите хора, които вкарват вируси в този компютър, са майка ми и баща ми с всичката любов на света. And we are, all of us carry viruses from our surroundings. Така че всички ние носим вируси от това, което ни обгражда. Имате предвид, че прекалено положителното отношение на родителите ли се отразява негативно на развитието на човека? Do you mean that too much positive attitude from the parents has a negative effect? Well, see, the parents also carry their viruses.
Вижте сега, те родителите също носят своите вируси. And they pass the virus on to the young ones. И ги предават на младите. It's society's conditioning and programming and rules and regulations of life. Въпрос на общество, на правилата на обществото, в което живееме. Мъдрите хора казват, че ако човек се научи да свири на един музикален инструмент, това отваря допълнително съзнанието му. Вие можете да свирите. Вярно ли е това? Wise people say that if you learn to play a musical instrument, it opens your mind even more. You can play a musical instrument. Do you think that's right? I have read the same thing. И аз съм го чел това нещо. And I can understand this because... И го разбирам. The computer commands various activities simultaneously. Защото компютъра контролира няколко дейности по едно и също време. And you have to also hear. Също така трябва да чуваш. Feel the rhythm. Да чувстваш ритъма. And activate both hands. И да активираш двете ръце. Doing different things. Които правят различни неща. And if you sing as well, then you have an additional activity. Ако също така и пееш, имаш още една допълнителна дейност. Вие сте и майстор по бойни изкуства, по Wing Chun, както казахме. Каква е ролята на физическите тренировки, на спорта за цялостното развитие на човека, за овладяване на емоциите, за постигане на баланс? You're also a teacher of Wing Chun. What is the role of physical activity for the development of the person? There is no preparation. You just do it. You just do it. When I learned, there was no stretching, running, skipping, при Wing Chun weights. Няма загрявка, няма разтягане. Ти просто го правиш. You just do it. And if I have to be a traffic policeman and 8 hours a day I'm doing this. Ако съм полицай на улицата и по цял ден правя това. Then I will develop these. Така че аз по този начин ще развия ръцете си. Yeah. Споменахте думата полицай на пътя. Забелязали ли сте в България? Мисля, че сте били няколко пъти. Защо има толкова много агресия по пътищата? No, I have not noticed aggression, but не съм забелязал агресивност. But the police look scary. Но полицаите изглеждат страшни. Те са големи на ръст. I've never met a bad one in Bulgaria. Но до сега в България не съм се срещал с лош полицай. Господин Бернардо, бойните изкуства помагат ли за справяне с гнева, агресията и другите отрицателни емоции? Does Wing Chun help with managing anger, fear? And other emotions? Yes. Da. Anger promotes stupidity. Гневът те прави по-глупав. Okay. And you have to manage your anger so that you reduce your own stupidity. Трябва да контролираш гнева си, за да намалиш своята собствена глупост. I practice Wing Chun to reduce my stupidity. Аз практикувам Wing Chun, за да намаля моята собствена глупост. The job's not finished. И работата изобщо не е свършена. Има една българска поговорка: страх лозе пази. There is a Bulgarian saying that says that if you're scared, you will protect your vineyard. Това се връзва с вашата така теза за страха. Защо не го смятате за нещо лошо? That links up to your idea of fear, why you don't consider it something bad. I don't consider fear bad. That's what he's saying. Yeah. Why? Because it happens. Do you think sneezing is bad? Не мисля, че страхът е нещо лошо, защото то просто се случва. Мислите ли, че кихането е нещо лошо? Do you think blinking is bad? Да премигваш също не е лошо. That's something that we have natural. Това е нещо естествено у нас. The problem with telling people, especially young men, проблема е когато кажеш на хората, особено на младите мъже, not to fear, да не се страхуват. You cause a confusion in the brain. Ти предизвикваш конфузия, объркване в техните умове. If a person tells you, I'm afraid, ако някой ти каже, че се страхува, and you tell him, don't be afraid, не дей да се страхуваш, but им казваш ти. Afraid. Той вече се страхува. So he's got a complicated situation. Така че се намира в затруднена ситуация. When he tells you, I'm afraid, that's good.
Ако някой ти каже, че се страхува, кажи му, това е хубаво, защото страха стимулира интелигентността. Не всеки обаче може да практикува бойни изкуства. Ето, например, моята майка, господин Бернардо, е много възрастна, пенсионер, инвалид и по чисто физиологични причини не може да прави това. Какво бихте посъветвали тя? Как да си поддържа ума в добра форма? Not everybody can train martial arts. For example, my mother is old, she's in a wheelchair, and she cannot do it. How can you recommend, what do you recommend for her to keep her mind fresh? Okay, so your mom is in a wheelchair, and you have to look at what she can do. Трябва да погледнеш да видиш какво може да прави. That will make her smile. Нещо, което да я накара да се усмихва. Okay, if she has positive happiness, no matter what situation she is, health-wise, she can deal with it better. Ако тя е щастлива, ако се чувства добре, в каквото и здравословно състояние да е, ще се чувства добре. Какво ще кажете за четенето на книги като начин за стимулиране на мисленето, логиката, дори фантазията? И вие четете ли много? What do you say about reading books about imagination or does it contribute? Do you yourself read a lot? Yes. I read a lot today. В днешно време чета много. Before, no. Преди не четях. Before, I was too busy playing. Преди прекарвах повече време в игра. Обръщате специално внимание и на емоционалната интелигентност във вашите лекции, дори на сексуалните отношения между хората. Но кой се интересува от секс в днешно време, господин Бернардо? Хората са постоянно в социалните мрежи и в интернет. Well, you see, in social network we have such a lot of, I mean, we never had such a lot of information before. В социалните мрежи има много повече информация, отколкото сме имали преди. When I was living in Italy, когато живях в Италия, my students bought me a book. Моите ученици там ми купиха книга. To help me learn Italian. За да ми помогнат да науча италиански. The book, I'm talking about more than 30 years ago. Говоря за преди повече от 30 години. When I read this book, I wanted it to be translated in all languages. Когато прочетох тази книга, ми се прииска да я преведат на всички езици. I'm giving this book a little bit of publicity now. Рекламирам сега тази книга. We looked it up to see if we could find a copy in Bulgarian, but we couldn't. Погледнахме да видим дали я има и на български, но не намерихме. If I saw this book on the shelf in a shop, I probably wouldn't buy it. Ако видя тази книга на полицата в една книжарница, най-вероятно няма да си я купя. Because I would suspect it to be some kind of a scam. Защото ще предположа, че е някакъв вид измама. The title of the book is Zen and the Art of Fucking. Името, заглавието на книгата е Zen или изкуството на сношението. The writer is Jacobo Fo. Автора е Jacobo Fo. His father Dario Fo was a Nobel Prize winner. Баща му Дарио Фо е носител на Нобелова награда. The book was very, very interesting. It spoke about sex in a very, very positive way. Книгата беше много интересна и говореше за секса в много положителна светлина. За или против сексуалните отношения на работното място сте? Моля, бъдете много внимателен в отговора, защото всичките колежки от сутрешния ми блог слушат внимателно. Are you for or against sex in the workplace or sexual relations in the workplace? Be very careful in your answer because all my female colleagues are watching now. Oh. Hello, female. Hello. Здравейте, колежки. Same Zen answer. Същия Zen отговор, да. Току-що направихте живота на сутрешния блог по-интересен. Just made the life of the morning program more interesting. Как стои въпросът с алкохола? Кога за последно сте имали махмурлук? What is the situation with alcohol? When is the last time you had a hangover? Long time ago. Отдавна. I can't remember. Не си спомням. Ако най-ценното оръжие на човека, господин Бернардо, е неговият ум, какво ще кажете за тази идея, за това намерение на предприемача Илон Мъск да свърже човешкия ум с изкуствения интелект? If our best tool is intelligence, what would you say about Elon Musk's idea of connecting the human brain to artificial intelligence?
That's a very interesting. You got to be quite brave to do that. Много интересно, трябва да си много смел да се заемеш това нещо. Вие бихте ли си присъдил чип, който ще ви направи по-умен и ще ви даде автоматично знания, които иначе ще ви трябват десетки години, за да ги придобиете? Would you implant you yourself implant a chip that will give you knowledge that otherwise you would take a long time to develop? I'm an old man and I'm a little bit more traditional. It scares me. Възрастен човек, малко по-традиционно гледам на нещата. Страхувам се от тези неща. However, I think we need scientists and doctors examining Chinese martial arts because обаче мисля, че ни трябват доктори и учени, които да изследват китайските бойни изкуства. Защо? And because people think of this about fighting for self-defense. Защото хората си мислят, че те са за самозащита и за битка. I think that's wrong. И по мое мнение мисля, че грешат. Okay. Martial arts, Chinese kung fu, was developed to prepare the warrior, the Chinese warrior, 1,000 years ago. Бойните изкуства, китайското кунг фу е създадено за да подготви война преди 1000 години. Okay, and that was a different time. And the preparation for the warrior. Това са други времена са били тогава. Was attitude. А подготовката на война се състои в отношение и вероятно. Prepare the warrior to be able to survive post-war, post-trauma. И вероятно да подготви война, да се справя с последствията след травмата. Как ще коментирате следната германска мъдрост? Умът идва с възрастта. Съгласен ли сте? How would you comment on the German saying that intelligence comes with age? Do you agree? No, I'm old and I'm still stupid. Не съм съгласен. Аз съм възрастен, но все още съм глупав. А какво ще кажете за тази пък китайска мъдрост? Укротеният ум носи щастие. What would you say about this Chinese saying that tamed brain, tamed mind brings happiness? Brings happiness. That's fantastic. I think I love that one. Тази ми харесва. Благодаря ви много за това участие. Thank you very much. Thank you. Thank you. Нино Бернардо, лектор, джазмен, майстор по Wing Chun, китайското бойно изкуство на Брусли, личен треньор на представители на армия и полиция, наставник и учител на проблемни тинейджери и дори откривател на спорта soccerball. С него разговаряхме в студиото на Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме след рекламна пауза.